Кенан е настанен в старчески дом. Директорката се оплаква от неговото поведение, но една жена й предлага да покрива разходите му, стига да остане там. Преди 30 на години в Истанбул всяка жена желае крал. Кралят обаче получава това, което иска – пари, слава, почит и максималната харизма, която един мъж може да притежава. Кенан Баран, мъж желан от всички, флиртуващ и чаровен, има привидно перфектен брак, но и тайна афера с жена, която има пеперуда на рамото. Фадиме закъснява за лекции. Нейната състудентка Гюляй Пърма предлага работа в клуба, в който работи тя. Кенан си сваля халката и се запознава с едно момиче. Фадиме живее в бедно и проблемно семейство. Хандан, съпругата на Кенан, е всеотдайна и грижовна. Кенан отива в клуба и се среща с приятелите си. Фадиме също отива в клуба, за да търси работа. Тя бута ваза без да иска и Кенан я вижда. Той разбира, че се нуждае от работа и я наема, но управителят Сюлейман я предупреждава, че това място не е като останалите. Той й дава името Фади. От сакото на Кенан пада гривна. Йозлем е единствената неомъжена приятелка на Хандан. Неслихан и Гюл изобщо не я харесват. Фади започва работа и Сюлейман й дава насоки какво да прави. Бано, една от служителките в клуба, не харесва Фади и започва да й прави живота невъзможен. Фади е впечатлена от Кенан. Фади се прибира късно и баща й вдига скандал. Хандан започва да се чувства неспокойна от все по-честите командировки на Кенан. Йозлем моли Кенан да намери билети за концерт, за да натрие носа на Неслихан и Гюл